Както обещах, продължавам с полезните съвети и различните свойства на тази моя нова уникална придобивка, която наистина бе най-добрата инвестиция, която аз някога съм направила в живота си. И тук говоря именно за ето тази уникална Канген машина. Бях потресена, когато наскоро ми казаха: ама как аз ще дам толкова пари за една прочиствателна система? Хора, това не е прочиствателна система. Да, прочиства водата. Прочиства водата от чешмата. Ето, показвам ви как с ето тези префилтри, предварителни филтри, които се налагат, когато водата е изключително гадна и много тежка, отровна и така нататък, както е тук при мен в случая в Германия. И ето основният филтър, който прочиства водата от хлор, мръсотия и тежки метали, но внимание! Полезните минерали, които се съдържат във водата, те остават вътре, като магнезия, калция и всичко това, което ни е нужно, защото при първи липси в организма, поради окисляването, което е неизбежно, организма започва да дърпа тези минерали от нашите кости, стави, зъби и коса. Мисля, че не е нужно да ви обяснявам повече. Освен, че прочиства тази машина водата, запазва минералите, които през цялото време ги поглъщаме, водата се разделя. Разделя се и структурата на самата водна молекула се променя и става много финна и малка, за разлика от нормалната вода, и по този начин тя прониква директно в клетката. Благодарение на водорода, който се добавя вътре във водата, и ето нашата алкална, заради всичките полезни минерали, които се състоят и продължават да се съдържат във водата, и ионизирана заради водорода, който прави тази вода алкална. Споменах ви вече, че тази машина прави 7 вида вода и с 2 от видовете ви показах как аз почиствам цялата си къща. Никакъв повече препарат не е нужно да закупувам. С силно киселината 2,5, много дезинфекционна вода, лъскам абсолютно тоалетни чини, секции, прахове, мебели, абсолютно всичко. Тя е просто уникална, както видяхте и душ кабината, която беше толкова побеляла от следи от самия хлор, който е в водата, с която се къпим, и не само, но там се вижда много добре. С силно алкалната вода пък 11,5 се разтварят мазнините, силно засъхналата ми фурна, просто блесна, без да чакам часове, без да се тробя от миризми, само с няколко напръсквания с водата и до там. Но това далеч не е всичко. Знаете ли, че накисвайки вашите зеленчуци и плодове само за 30 минути в именно тази силна алкална вода, както аз вчера направих с пресният спанак, и ето вижте каква вода изтегли. Водата не остана бяла, както принципно, ако накиснем в нормална вода, а нитратите и пестицидите, с които са пръскани, падат. Но това не е всичко. По този начин също зеленчука се зарежда и с антиоксиданти, които по време на пътя, докато стигнат до мрежата, в която ги пазаруваме, или магазинът, те се окисляват и загубват всичките си полезни качества, а благодарение на тази вода ние ги и възстановяваме.
освен че ги прочистваме и много добре. Но вижте още какво прави тази вода. За целта взимам една чашка и ето зехтин, който съм си купила и обичам да се използвам в салатките. Сипвам малко в чашката и добавям от предварително налятата силно алкална 11,5 вода. И вижте какво се случва с олиото. Разтваря се и става на мляко. На мляко. С готина кремообразна консистенция. И знаете ли какво сега ще направя с този зехтин? Ще си намажа ръцете. Така че последваме за повече полезна информация и многобройните свойства на уникалната Канген вода и машина.